Здравейте отново, пичове! Здравейте отново, пичове! Аз съм Преслав Стоянов. Днес пак ще играем онази игра Lego City My City. И така. Сега ще играем театрите. То път не, ще ги редувам по две, нали казах. Първи епизод ще започнем с това. Аре, бе. Това е много дивно звук. Аз бих го гепил. Аз бих го тафил веднага да си тръгвам. Виж сега кой съм? Полицай. Хванахте. Знам малко лаги, защото записвам. Трябва да намеря Аре, бе. Къде си, бе? Какво направихме? Къде си, бе? Ага. Ще ти кажа аз. Бръса, бе. Аре, бе. Ще ми свърши времето. Съм. Аз ме намерих, това ще отвън, дами и господа. Не, ще изиграме това, че е ново. Интересно. Това някакъв с брада и някаква жена с къса коса. Дето прилича дето е лесбийка. Някакъв гей, някаква гейша. If you wake up and you wanna break down that screw, what you wanna do? Айде ти пратя. Не бих избягал с това. Бих избягал с джет. Опа. Те ли трябва да ги това, бе? Това не се стъчи. Я не ми се смея. Така. Фанах ли, бе? Добре, дами и господа, това беше отново епизод. И довиждаме. Чао.